Здравейте и добре дошли! Ако сте работили на трудов договор през последната година или сте имали договор за управление и контрол, тази услуга е за вас. Тя обхваща всички доходи, които сте получили като служител на трудов договор, лице наето от чуждестранна фирма, но полагащо труд в България, управител или ръководител на компания по договор за управление и контрол, съдружник или акционер в дружество, полагащо личен труд. Нашата цел е да ви улесним максимално при деклариране на тези доходи пред Националната агенция по приходите. Ние ще направим целият процес лесен и сигурен за вас. След като закупите услугата, ще получите имейл с подробни инструкции какви документи са нужни и как да ги набавите. Ние ще ви дадем ясни насоки как да получите информация от Националната агенция по приходите или вашия работодател. Благодарим ви, че избрахте нашата услуга. Ако имате въпроси или нужда от допълнителна помощ, не се колебайте да се свържете с нас. Ние сме тук, за да ви помогнем.